Здравей, Пресли, знам, че това не е времето за този въпрос, така че нямам проблем да не ми отговориш. Говорихме с майка ми, тя не иска да гласува. Аз се опитвам да убедя, че е важно да се гласува, но тя ми каза, че няма за кого да гласува, като не иска да гласува за някои от големите партии. Сега при тези обстоятелства какво да се прави? Предложих и да отиде да гласува за партия под 4%, за която идея, това помага ли или е хвърлен глас? Хвърлен глас, абсолютно същото. В смисъл, пак намаля общия брой гласове, които участват при преброяването на партиите, на които се разпределят парламентарните места. Следователно, дали гласува за някоя малка партия или дали гласува за никого, няма разлика от гледна точка на разпределението на местата в парламента. Но навикът това човек да отива да гласува за когото и да е, естествено е много-много ценен и е много-много по-добре да гласуваш за когото и да е, отколкото да не гласуваш. Защото когато не гласуваш, свикваш да не гласуваш. Според мен е много важно да се гласува винаги. Това е моето мнение. Не е важно кой гласува, кой брои. Абе, ха-ха-ха, какво ти стана напоследък, бе, брат? Страшен хейтър си станал. Брат, излизат клипове от секциите. Излизат, да. И с негласуване никой няма да се справим с тази драма. Мисля, че партиите, които получават над 1% взимат субсидии. Да, да, прав си, Пандо. Прав си, наистина е така. Наистина взимат субсидии. Но аз не смятам, че избирателя трябва да се интересува от това дали гласува за някой, който взима субсидия или не. Ако гласуването променяше нещо, щеше да е забранено. И ето, дами и господа, в момента виждаме ескапел, който за съжаление майка му не е ползвала ескапел, повтаря като папагал, нещо, което е чул в интернет, нещо, което е прочел като цитат на някой велик мислител. Гласуването е толкова важно и е толкова ключово, че хората се опитват всячески да ви накарат да не гласувате и всячески се опитват да ви накарат да не гласувате, като ви повтарят подобни дивотии, които са лъжа, защото е адски важно за всеки гражданин да упражнява правото си на глас, защото само така можем да променим нещо. Обаче, докато сте радикални и докато смятате, че знаете най-много, се преебавате сами. Докато си мислите, че наказвате политиците, когато не гласувате, ни преебавате всички.